Вън жалкия Путю и помяр, който оня нещастен глупак от Микре довлече. Вън. Пореден матч срещу преките съперници, в който ЦСКА няма удар в вратата. Вън този буклук. И тотален протест срещу тия нещастници, които за 9 години ебаха майката на марката ЦСКА. Оня нещастен, жалък пияндурник, дето ходи да се лензи и да обяснява колко много ги разбирал нещата. Това не е ЦСКА, бе. Това не е ЦСКА, бе. Какво е това нещо, бе? До кога ще го търпиме този цървул, бе? Това трябва да го изгонят с камъни. Аз го казах, този треньор трябва да го... Привържениците трябва да го изгонят с камъни. Той е пълен нещастник. ЦСКА няма удар в вратата. 96 минути игра. А уния другите мозъци, татко и син, ние сега нямаме и нападение. Защото Асприля той е някаква пълна муха. Шопов пълна муха. Файтон не могат да му намерят място. Ще изтече шампионата. Кретенът, добитъкът, буклукът, торбата с лайна не може да му намери место. Той е същия нещастник, който го довлекаха умрел от глад и сега е загладил кожата, даже обувки си е купил. Ходеше като някакъв клошар доскоро. Благодарение на нашия нещастник и цървул, дето ще строи стадион. Това е микренската сган. Тапанарите, буклуците, защото те са пълни буклуци. Вместо да го оставят това момче при нас, за което има качества, ние ще довлечеме Сопол Мополов от некъде от майна си газина и ще правиме страшен отбор, за да мога да го продадем, защото ние сме големите бизнесмени. Какви бизнесмени сте? Вие за нищо не ставате. Те нали всичките са много. Те са от оня куция нещастник, през оня малкия глупак, дето с човките, там с катарите, с кобилите. Кой си гледай животните, бе? Миналия сезон изкарах. И махнахме Илич, за да сложиме този лайноят. Нещастен, той е Путю, защото той е пълен Путю. Това не е треньор, това е Путю. Той седи, за да си взима парите. Изтрая и слушка, защото като го изхвърлят от ЦСКА, той няма какво да прави. Никъде няма да го взема. Той е пълен обитак. И само нашия цървул, нашия тапанар може да го вземе.